Кубасите си като куката. Кубасите си като куката. Кубасите си като куката. Като куката, като куката. Здравейте хора, аз съм Никибот и продължавам Майнкрафт Ирони. Махнал съм си мода, както виждате, защото един пич ми беше казал да не снимам че не е сигурен за мода, че не е сигурен за текстчер пака и мен много не ме скефи и реших да махна и по погрешка махнах мода. И както сега трябва да излизам в момента. Извинявам се, че не съм снимал толкова време, но просто не налазеше. Нямаше. Не се сещах за добри теми. Защото, например, сега на вас няма да ви забавам игра в някой сервер на GameMod. Мисля, че по-добро да бия така, ако целявам. Айде де. Колко съм сложил. Сега да си вземем кирка. Хора, много се извинявам, че говоря така, просто съм болен. Добре. Това ми изкара къл и се пусна на Peaceful. Извинявам се, просто не обичам крипари. Вече в епизод, когато да искам, бях объркал скиновете на крипарите, ми гръмнаха цялата къща. И тогава имам страх от тях. Сега да покопам още малко. Сега се извинявам за лага, просто както не си направих сървъра на Майнкрафт, почва доста ми лаги. И сега моля ви, влезте в сървъра ми на Майнкрафт, поне му дайте шанс и да не ви хареса. IP-то ще бъде в описанието и имам го и там, ако съм забрал да го сложа в описанието, да знаете, че го има в заглавието ми, там дето пише Minecraft сервер IP и серверът е там. Моля ви, пробвайте го. Гарантирам, че ще ви хареса. Добре, мисля, сега тук съм намислил да го правя нещо яко. Леле! Тая лага ще я поправя. Ще отпадне айрон. Тук няма някъде близо диамант, бе. Още не съм намирал диамант и това е странно. Поне за мен. В принцип аз не намирам толкова трудно диаманти, но трябва и тук ми според. Аз мисля, че тук... Тук ще изкопа голямо разстояние, защото мисля, че може да има диаманти. Все пак около лава има вероятно да има диаманти. Пак се извинявам за лага, просто поне аз мисля, че лага може да е малко поносим, но ако не,
Мен ми се беше бъгнала програмата Bandicam, в която снимам, сега мисля да сменям скоро, защото просто тъпа е, не ми е забавна. Не ми е приятно с нея вече. Много ми лагва. И благодаря много за коментарите, че сте харесали моето интро и ще снимам с него по-често. Ако не забравям да го сложим, както може би ще направя в този клип или ще го сложа. Добре, няма диаманти, това е странно. Диаманти. Искам един диамант толкова и много. Поне спалня. Добре, Марки, ако гледаш това, да знаеш, че ще снимаме заедно, и Николай. Аз казвам. Просто един иска да снима с мен и ако искаш, ако още не си се отказал, искаш да снимаме, пиши ми на Skype, Марки и ти и ще снимаме. Свет ми е най-бедния май. Зарозна къща първо. Второ, имам малко айрон. Трето, голда ми е прекалено малък. Четвърто, няма диаманти. И пето, портал камада, за който трябва диаманти. Този клип може да го гледате, сигурно в събота ще го гледате. Не съм сигурен, защото аз сега го качвам в 3 през нощта, защото сега видях, че програмата ми се оправи да мога да снимам. Проблемът е бил, че съм си сменил копчетата за снимане и вместо F10 е било 10. Знам, това е тъпо. Но поне го правихме. Не съм го правил, сега наистина снимам с 10. А там какво ли има? Я! Ще направя нещо като път. Да го дебелим. Ще така не лагва, да се изтърся в тази такова. Може и този клип няма да има интро, защото съм забравил да сложа. Но пак може и да сложа. Не знам.
Мъртва страна, не знам дали ще слушам.